Бъдещ татко. Кучето Сем се опитва да се подготви за бащинството, но неговите опити са забавни и хаотични. Сем решава да опита да балансира бебешко шише на носа си, докато седи върху мек килим, изглежда решителен, но същевременно неумел. Сам с нетърпение наблюдава бебешка количка, опитвайки се да разбере каква е нейната функция. С забавен вид Сам тика плюшено мече по пода, сякаш бебе гордо се държи, като че ли го гледа. Сам опитва да прочете детска книжка, разпрострян на пода с лапа върху страниците, изглеждайки объркан, но заинтересован от цветните илюстрации. Сам носи малка бебешка шапка, седейки гордо в градината с цветя около него, изглеждаш като горд родител, готов за новата си роля. Сам любопитно надничайки в кошара с носа си точно на тръба и с израз на очудване, представяйки си какво би било да има братче или сестриче. Сам с ентусиазъм размахва опашка, наблюдавайки как семейството се подготвя за пикник с кошница пълна с предястия. Сам опитва да се побере в бебешки заграждения, тялото му странно извито, докато се опитва да се присъедини към забавленията с цветните играчки вътре. Сам гордо носи бебешка салфетка, седейки на масата за вечеря, докато членовете на семейството приготвят храна.